Здравейте! Аз съм Георги Жеков и вие сте с предаването Доброхран на здрав живот за здравословни и вкусни рецепти. Днес ще продължим с серията си от имуностимулиращи напитки, като ще се възползваме от мощната сила на нара. Нар сам по себе си съдържа в себе си огромни количества с витамин С и много имуностимулиращи антиоксидантни вещества. Специфичното при него е, че малко по-трудно се изисква, затова виждате, че използвам един интересен уред, познат на всички, най-обикновена изтисквачка за цитрусови плодове. Това, което ви съветвам да направите, е да сложите сок-изтисквачката в мивката и точно поради тази причина в момента няма да ви покажа как се прави тук, защото общо взето е твърде възможно цялата стая да се опръска в хубавия червен свят на нарчето. Заедно с него реших да сложим безсемково грозде, което също само по себе си е една наистина чудесна предпоставка за дълготрайно и крепко здраве. Така че, както виждате, рецепта ще бъде много лесна и много бърза. Няма да добавяме допълнителна вода. Единственото, което ще направим, е да смесим сока от нар с около 200-250 грама. Грозде, след което ще блендираме, докато се получи нещо между смути и сок, което да изпием с най-голямо удоволствие. И започваме! В случая няма нужда от кой знае колко дълго блендиране, защото и сока е готов, и гроздето е с тънки гъспи и няма семчици вътре в него, така че сме готови да го опитаме. Има доста приятно количество с пяна, така че може да го председите, ако имате възможност. И обикновено това, което правя, е да се отпия само една глътка, обаче в случая много ми хареса, затова отиде половината чашка. Сигурен съм, че това ще се случи с вас, затова отидете. Ето още един човек, който усети, че всъщност има нужда също от една чашка с този прекрасен еликсир и нахлу в студиото. Здравей, Калояни, радвам се да те видя. Благодаря, Георги, аз се радвам. Я да видим сега какво се получи. Ами сега ще видим, да, на здраве. Благодаря ти. Много добре стана киселото от нара с сладкото от гроздото. Да, и сега усещам, че не са се разбили чак толкова добре люспичките на гроздото, което е добре, защото имаме възможността да подъвчим малко по-дълго и да използваме ензимите в устната, ако някой се отделя, за да може след това да се абсорбира още по-добре от тялото ни. Да, мисля, че това ще стане едно от любимите ми зимни напитки, които, както знаем, са пълни с подходящи за тялото ни вещества, особено през този период, когато настъпват такива резки температурни промени и тялото ни е изложено на така наречения стрес. Може би ще поискаш да допълниш да след малко нормално. Не съм казал, ще се справим. Да. Вече обяснихме по какъв начин се случват нещата с нарчето. И очевидно, че не се е получило добре, защото стените са все още бели. Много се радвам. Благодаря ти. Благодаря аз. За поканата и за това, че съм тук отново в Доброхран. Предаването на здрав живот за вкусни и здравословни рецепти. Всичко най-добро и до нови срещи. До нови срещи.